Здравейте на всички! Чувате ли ме? Аз много се радвам, че виждам толкова смислен народ на тази беседка. И като казвам смислен, това означава, че тук са хора, които действително имат интерес към архитектурната, към социалното, към живеенето, към случващото се. И за мен е изключително важно, че на тази беседка присъстват хора, които са част от пловдивската съдба. Казвам, че са част от пловдивската съдба, защото темата, която ще разглеждаме, ЖК Тракия, е наистина част от пловдивската съдба. И като социален проект, и като архитектурен проект, и като разместване на демографски пластове, и като последствията от всички демографски процеси, икономически процеси, културологични процеси, ако щете ги наричете. Абсолютно всичко това по някакъв начин рефлектира върху един район, на който някакси до сега не е обърнато особено внимание. И още по-любопитно е, че човекът, който ще презентира ЖК Тракия, е нашата приятелка Меган, която е архитект от Щатите и която като един чуждестранен пътешественик от 21 век ще има своите наблюдения за този район, които по някакъв начин ще бъдат извън нашите пристрастия, би ги казала мнителности или подозрителности, или пък, ако щете, наслагвания. И един чист поглед към ЖК Тракия на Меган. Аз много благодаря, че тук са изключително важни архитекти, които са свързани с изграждането на ЖК Тракия. Подскажете ми като архитект Веселин Дончев и всички тук подсказвайте, бързо подсказвайте, кажете архитект Топалова, която е нашият винаги заподозрян в всичко, което се случва. Бих желала да ви благодаря за това, че се отзовахте на поканата да присъствате, което прави нашият разговор още по-професионален. Изключително много благодаря и на всички млади студенти и естествено на доктор Миглена Златкова, която ги представя, на докторантите по социология, социална антропология и за това, че те по някакъв начин биха могли да разгледат нещата от ъгъла на живеенето в един такъв тип условия. За първи път, откакто се случва нашата беседка, ние ще говорим за един квартал, който няма своето историческо минало, няма своите така забележителни пътешественици преди Меган от 15, 16, 17 век. Няма своите най-важни топоси, които са видими от всички. И Владо Балчев искаше много да разкаже тук за някакви могили, които е имало около гара Тракия, но този път решихме да дадем думата на по-скоро на това, което оформя нашето съвремие, нашият начин на живот. Тракия между изключително авангардната за времето си върху архитектура, социалният проект за съвременният българин и Тракия сега в своето живеене с начините на обитаване на първото десетилетие на 21 век. Благодаря, че сте тук и искам да дам думата на Меган. Окей, добре. Благодаря много, Катрин. Благодаря много. Аз чувствам много късметлива, че аз съм тук и аз
имам тази възможност да разговаря за Тракия, защото за мен малко е странно за мен да представя на вас какво е Тракия. Но аз ще казвам малко на моето мнение, защото Тракия е огромна тема, вие знаете. И на мен чувствам много удобно сега, защото всички ви познавам по принцип в тази стая и всички ви ми помагат към някакъв начин с тази изследване. От архитектите и Меги с нашия трън на работа приключение. И да, и учениците, които са моите колеги, те ми помагат с моята работа, защото за мен антропологията е чужда тема за мен. И като България, по принцип, горе-до. Но аз съм архитект. Окей, нека да започваме, защото има много... тук сме в Тракия. Ако малко не е трудно да видя. Искам да кажа, че до вечера нашия тема е за социалната живот. И аз искам да кажа малко от страна на архитекти, също малко от страна на жителите, защото аз също живея в Тракия за миналата 8 месеца. И за моето разбиране, което може би за вас, да, това е България, но за мен те са прекрасни и много интересни и много хубави. Също имаме нещо от всичко. Окей, кой съм аз и що съм тук? Преди 5 години, за 2 години, аз бях в България за, като доброволка за Корпус на мира. И аз не... България не беше моята... Те ме изпрати до България, но с късмет аз съм паднала тук. И тези са моите бабите. Аз бях в едно село. И от моето село може да вижда Бузлуджа навърху, отгоре от средата, центъра на село. Чакай само, защото тази... искам за тази кадри да бъде на отделни. Ето нас. Не. Single page. Нищо правим така тогава. Така. Добре. Сега ние сме едно по едно. И тук е Бузлуджа. Там нататък аз имам моят интерес в архитектура от тази време в България. Когато аз се върна до щатите, аз работих като архитект на къщите. И това беше какво аз имам моите интереси в. Да помага хората с тяната лично място, да стане като тяната. И съм правил проекти като тези. Но не мога да спри да измисля за тази вертикални селата. Иска да се върна до България, да разбира как хората прави тяната си място в тези панелките. И аз обичам тази думата панелките. Ние имаме нашия проекти, които изглежда малко като това. Това е снимката на Pruitt Igoe, което в Америка е виновен за смърт на модернизъм. Но нищо, което е толкова много успешно, като на тази страна на света. И също ние имаме нашия вид на след война къщите, което е събърбия. Много различно. Но когато аз реши, че искам да дойда тук и да правя изследване, аз се върна и падна към Тракия. И за мен Тракия е много, много интересна и много авангардна и много интересна от архитектурна страна и също как да живея там. Аз съм намирала си моята апартамент, което има най-прекрасната гледка в цяла Тракия спред мен. И започва моето изследване, малко по малко. Направи си приятели пред блока и започва да среща с архитекти и говорим върху планове, скиците, старите снимки и да говоря какво беше от началото и през цялата дизайн процес и проектиране процес. И с моята цел беше да разбира двете процеси, тази процес от архитектите и как изглежда това и също тази процес от жителите, как те живеят там, как е живеене и как те прави тя на процес на ремонти, на саниране, на всичко, което те прави. Аз опитва се да разбира как хората живеят в тези пространства.
So, значи, моите сладбини, аз винаги казвам, че аз съм като птица и аз събира нещата за моите гнездо. И аз ходих напред-назад между архитектите и жителите да разбира тяната процеси. И понякога, нали, историите и историите в моите главата са свържена. И аз ще показа на вас до вечера това е тази вид на социален живот. Какво беше планиране и какво не беше толкова много планиране, но още много социална. Добре, за нашия Тракия. So, това Тракия започва като проектиране около 71 година като проект и беше строене на започва строене на 73-74 и чувствам много. Виновна да каза това пред архитектите. Но, нали, това е идеята. Това не е от Тракия, но искам да говоря, че това беше много типични, как да каза, хората видят това много и те живеят през строене на тези панелките. И беше идеята на нов живот, на модернизма. И новите семействата те премесват в тези нови апартаменти с много щастливи, нямам търпение за бъдещето. И към 70-та година вече има строене на тези панелки на 20 години. И заради това има тази отношение, че те вече бяха, имаме ги. И хората свикна с ги. И искам да ви показа за първата филмчета от гледната точка на... Това е на от гледна точка на децата. И това точно е от Тракия. Проектиране на Тракия. И може да види тази вид на социален живот. Той върви ли? Да. Опа.
Окей. Опа. Трудно е да правя от тук. Няма да гледаме пак. Добре. So, значи, това е какво... По принцип няма много филми за Тракия и за Стройна. И това е какво може да намира. Но искам да кажа, че това е пълна с една гледна точка, нали? Но според мен и от моето мнение, Тракия е нещо различно от тези типични микрорайони, които са пълни с панелки. Що за това аз мисля от страна на архитекти и от страна на жители. Те опитва се да прави нещо различно в тази рамката. Окей, okay, so първо да говорим за Тракия и как беше свържена с града. Защото ако ще прави цялата града от началото като това, трябва да измисли как ще свържа с другите частове на града. И това беше много измислено в Тракия и как ще свържа с Ялта. И от началото има много автобуси, които върви много често и хората имат тази връзката. Не беше отделно или както ходи до едно село. Но от гледна точка на жителите от началото, че защото има тази гора между град и Тракия, има тази чувстване, че Тракия беше много далеч. И so, това е какво се случва, когато хората примесва в тази пространство преди да бъде готова. Има тези ефекти, като филмчето показа. Защото Тракия беше строена, това беше първата концепция на Тракия. Ако вие можете да се сетите къде сме. Те започва строене от тази част и върви нататък. И заради това, когато идва от града, ти ходиш през тук. И гората беше тук, където има лаута. И да, беше отделно от града. И тук е нашия Тракия. И това е 76-та година. So, вие можете да видите как има тази основната, главната улица и втората улица. И как всичко е разпределено. Но със съжаление през строителството, тези, може да видя на това, тези оранжеви сградите са видове сградите на културни услуги, също за общински и местни и всичко това. So, цялата на тази улица щеше да бъде, където щеше да има социален живот. Но със съжаление тези скради не бяха строени и те бяха като поляни, което децата в Тракия те много ги обича. И може да видя от тази картата на автобуси, къде е живата улицата. На втората, където те строи всички и остава на главната улица поляните. До сега, когато има тези големи магазини и хората дойде за да могат да паркира, да може да паркира и да пазарува. So, това е оригиналната концепция на Тракия и можете да видите, че не като кутийки, е много органично и как улиците завия и как има тези подриони. И можете да видите тук пак колко е интересно, различно и измислено. И има тази идеята на фрактал, където това е много прилича като това. Това е цялата картата. Това е един район. Това е А9. И тук ще започваме да говорим за апартаменти, моята любимата част. Защото те са разчупни. И това е много хубаво. Не са тези прави кутики. Те са разчупни, като да бъде по-интересно отвън. И те можете да видя. Разчупна, вие знаете какво? Не знам, ако това е обикновено дума. Да, добре. Няма страшно, не само, че представя траки на вас, но ще ви кажа за български език. Добре.
Значи, тук има апартаменти планове и може разчупне им, значи, че има два посоки, където може да се свържат другите входове или сексите и може да заради това може да прави нещо такова. Това е моята блок. И това е моята апартамент тук. Аз имам най-хубавата гледка, като съм казала. Кажи пак. Добре. Добре. И това е разчупни панелките, как има гледките. So, идеята беше за всички да има архитекти прави разчупни, да бъде по-интересно, да бъде по-индивидуално, за всички да има си гледката. И аз имам моята гледка, което е много хубаво. Но понякога става тези ситуациите, които не са толкова много удобни, където твоите балкона гледа направо в някой друг балкона. И това от архитектите мисля, че това ще бъде интересно за всички да има си гледката, но от гледна точка на жителите, ти чувства като това беше нарочно за хората да гледат другите. И това е нещо интересно, когато ние архитекти, ние правим дизайн на нещо, ние не знаем как хората ще разбира това. И със съжаление в професия, в архитектура, няма тази връзка с дизайн, като архитекти да се върне да разбира или жителите да говори с архитекти отвън някакъв много формална ситуация. И заради това тази беседки за... Да? Да. И това са гледките от балкони. Може да видя където има тази концентрация и където събира хора на почивните дни. И, но също това е откъдето тези връзки се прави съседни връзки. Хората има разбиране заедно и те правят нещо заедно, да помага на другите. И затова много социална живот има. И ще да каза, ако мога да се справя, още един филм, което аз съм направил. Ще само оставаме така. За това са на почивните дни при моята балкона. Добре. So, искам да показа, че това е моята любимата част на Тракия, нашия балконите, където ние събираме всяка почивните дни и има разбиране. И моите съседите, те ще ми обадите да ми казат да излиза на балкона, да може да има разговор. О, и вие не чувате, но Чичо Митко, той беше отвън часа и той беше срещу мен, но никога не може да го види, защото има лозите тук. Но в пролет горе-долу мога да го видя, но има тази дървчета. Но те седнат там всеки ден и ако аз чувствам, имам нужда за разговор с някой, само излиза и е, Чичо Митко, какво правиш? Той винаги е там. Добре. И с апартаментите, ще влизаме в апартаментите, защото това е моята любимата част, само за малко, само за малко. So, може да видя как бяха планирани апартаментите, може да видя тези диаграми с хората, които показа точно какъв видове на семейството може да живее при апартаменти. Така. И май тези баби и дядови сме съграни. So, най-накрая панелките, като вие знаете много добре, те са, как са панелните, те са кутии. Но има хората, които прави много различни нещата с тяната пространство. Може да видите тук нагоре как има тези детели. И тук като има масив дърво, което смея за кухнята. И тук като има извивки и светове. И тук както има природата вътре. И това е моята сцена. Или използва го да организира твоите изследване.
Но винаги да живея в Пнелката, и аз съм там през цял ден, всеки ден. Ти само чуваш цял ден, най-кой буде нещо или най-кой прави нещо. Много е шумно и цялата блока. И понякога мога да чува балкони. Е, какво правиш? Блока ще падна. Окей, другото място, където има тази хората прави нещо друго с тяхното пространство, което има, да станем има по-удобно и при входове. Това едно време от плана ще бъде за буклук. Отгоре надолу, на всяка етаж има място да си фърли твоите буклук и ще излиза на долната част. Със съжаление, те не бяха използвани, което още не мога да разберем точно защо. Тук е един, който аз съм намирала, който е оригиналната. Но сега хората се ги използвали като малки бизнеси, като обущар, фризорки, жива стърб. Но с малко креативно мислене може да стане много удобно пространство. И наистина, това е моята близка приятелка Краси. И тя има фризорски салон. И аз ходи там всеки сутрин да пия кафе с нея. Много приятно е да седна в там. Не е толкова много малко. И шесто точно до моят етаж, където ще да има буклук, аз мога да си направи маникюр. Може между маникюр и фризорки, аз съм готова. И не само на входове, но шесто за първи етажи апартаменти има такиви бизнеси, които влиза в личното пространство. И не само на първи етажи, но шесто на последните етажи. Още не съм ходила. Следващото нещо, което е много интересно, не само от архитектите, но също от жителите. Май вие знаете за жителите, първо от архитектите. И че балконите. Те бяха голям възможността за архитектите към дизайн и детайли, и също за жителите да ги използва за какво те иска. И балконите са моите любими. Добре, може да видя какво се прави нещо различни с тяхните прозореци. И виждате ли, за всяка балкона има различен детайл. Ако обикала, това е, аз обичам, това е толкова много хубаво. И да, и това има вода, ако е допадна от нея. И на най-колко блокове има две видове на балкони. Но балкони шестото като възможност за дизайн, са възможност като за социален живот, като ние сме виждали. И шесто за това, когато има лозите, нали? Да. Когато има лозите, те свържа съседите. И всяка SNS на те прави вино в мезето. Има място да си прави вино. И това е уникално. И аз обичам тази снимка, аз го извика туркийски вид на приятелство, където съседите има един лозенец. Добре. И това е нещо шесто с българите, че има тази връзка с земята. Това е балкона нататък. И това не е от официалната ландшафта, това е какво те са се. И това е уникално. И може да видя това на всякъде. Но шесто дойде от архитекти. Това са планове за ландшафта за А9, който беше първият район, който беше завършена. Със съжаление, тези фонтани не са пълни още, но не като те не са използвани. Защото те са използвани всеки ден. Майките сложат децата в бесените и те се играят и майките може да бъде спокойна, без да преснява, че детето ще... Да, ще бяга някъде. Те обичат го. Има една топка и всичко е страхотно. Да, и няма да бъде България без доматите и краставици. Добре. Чичо Сашо ми каза, апартамент с двор. Това е най-хубавото нещо в цял живот. Апартамент с двор.
Пишеш ли го? Апартамент с двор. Естествено, много хубаво е. Аз винаги ходи там и аз знам точно когато доматите са готови. И не само това, но българите са много социални хора и те се събират. И когато те нямат такива място, те се правят за как, от каквото има. Ами, това не е толкова много красиво, може би, за естетика, но за мен е доста красиво. Как хората реши, виж, ние имаме нужда за някъде да се срещаме и да събираме. Айде, всички вземе си стол и ще ставаме ги там. И може да видя тези беседки от цялата Тракия, които са правени от жителите. И от всякакъв материал. И там се... Те играят картите. Аз още не знам как те играе бело. И те събират за празници, едят и пият. И да. И да прави каквото те трябва да бъде им удобно. И да, като Чичо Саша ми каза, мезе винаги трябва да бъде зарежена прясно и зарежена тънко. Това, окей, добре. Мога да има цялата блог, който се каза, хората в Тракия ме хранят. Добре, това е малко тъпте, че женец да го каза. Но най-накрая искам да кажа, че хората в Тракия те грижат за тази място. Може да кажа, че грозно е, защото всички правите каквото си иска и няма значение за кой друг. Но важното е, че те грижат за нея, към тяната значен. А, да. И като те събират при колите да разговори какво става с всяка, те събират всеки ден при тяната колите, което една от моите приятелки вика там, те са паметници, те не месят за 10 години. Но хората грижат за всичко. Ами, може би това не е идеалното свет, но за тях беше много прекрасно. И има зелено тука. И те се намират зеленото шесто. И тяната различни видове на оранжево. И до когато става парче по парче, трябва да разбираме, че това е тяната място и това е уникално за България, защото собственост от началото и винаги през комунизъм беше нещо много важно. И заради това ние имаме тази уникална ситуация в България, освен другите място, където има тези жилищни комплекти в Съветския съюз, нашия в България е нещо различно. И може да видя тези елементи, които дойде от селата в Тракия. И само нещата, което не беше строена. Оригиналната план за Траки има много място за паркин, но те не бяха строени. Заради това, те намират значен да ги строи. И за по-добре или за по-лошо, те грижа за и те оправят каквото те искат. Това се казва... Можете ли да го чета? Добре. Но искам да се върна на гледна точка на детето, защото това беше от какво тази филма беше. Тези, сега ние сме на третата преклонение, майда, нали? Да, спред мен, третата. И тези децата, които живеят в Тракия сега, те не знаят какво беше Тракия от началото, като ние виждаме с тези чисти панелни, които лети през... Нали? Те не знаят за това. Те разбират какво е заплатено с хората, които живеят там. И когато ни говорим за... Те няма да... Не може да разбират, че тези жилищни сгради са в... На кой държава са, в кой град са. Аз мога да кажа със сигурност, че ние сме в България. Добре, и това е. И значи, аз искам за тази презентация малко от моите лични мнения, но също малко от какво съм учила от архитектите и от антропологите, но искам това само да приготвя сцената за вас. Тази дискусия, която ще се случва сега, е най-интересна и най-важната част за това. Добре, айде, давай! Страхотно благодарим на Меган.
Значи адски е готино, когато някой друг ти представи твоя начин на живот с чувство за хумор и с любов. Защото ние обикновено описваме нашия си начин на живот с омерзения, с критика и с онова непрекъснато чухкане и пъшкане, което е много характерно за нас, българите. Аз благодаря на Меган за онзи сладък оптимизъм, който внесе за това колко е хубаво да си жив, колко е хубаво да обитаваш пространство, колко хубаво е да бъдеш себе си. И сега искам тук да включа архитектите, които са замислили този проект Тракия. Какво точно се е случило 70-те години, защото ние имаме една представа за този грандиозен проект за времето си, и като архитектура, и като социална визия. Но може ли те ли вие да по някакъв начин да споделите за това какво беше Тракия при 70-те години като архитектурно и социално изживяване? За вас? Ми, на кого да дам? Просто за първия. На първия? Привет на всички и най-вече поздрави за Меган. Чува ли сега? За... Включено ли? Да, добре. Поздрави на всички и най-вече похвали за репликите на Меган към едно събитие, което безспорно тя е видяла през своите очи по един особен начин и мисля, че заслужава това нещо да стане и по-широк достъп. По какъв път даже един архитект може да гледа на тези неща. Понеже беше дадена, така да се каже, думата на архитектите, архитект Опалова всъщност е в основата на един проект, който 70... Не, исках да кажа малко преди това, как беше предвидено да стане това разширение на този район Тракия. Значи по един общ устройствен, както се казва сега, или общ градоустройствен от 68-ма година, трябваше да се развие град Пловдив до съответни размери, да кажем, тогава беше 340 000 души и по тази причина имаше едни разширения на юг, които тя показа в едни скици, едното в югозападна, другата в югоизточна посока и югоизточната посока всъщност беше Тракия. Предвижданията бяха за 80 000 души, и може би това население е приблизително толкова сега. Малко от историята с две думи, защото доста неща могат да се кажат, но когато се пристъпи към разработване на дизайна на този комплекс, като концепция, имаше най-напред едно състезание между три екипа, един от Пловдив и два от София. Съответно, и аз и архитект Опалова не участвахме в първия екип Пловдивският. Имаше други колеги, ръководител на екипа беше архитект Иван Попов, покойният. Тези неща, тези три концепции се разглеждаха на съответни нива, тук местно, след това Министерство на архитектурата и строителство, но нито една от тези концепции не беше приета така като официална, която да продължи по-нататък и да се доразработи този дизайн на общата концепция. И така се стигна до едно решение да се започне по нов начин, т.е. да създаде един нов екип, тук от Пловдивската тогава проектантска организация, наречена Окръжна. И така започна работата през 72-а година началото, един екип урбанисти, архитекти, инженери и имаше и икономисти даже. И в крайна сметка се стигна и до концепцията, която тя ви показа
на чиято основа стана следващото разработване на дизайна на тази концепция, включително вече и самото изграждане на целия комплекс, тъй да се каже, или жилищен район. Сега жилищен комплекс, жилищен район, тези думи често пъти се преплитат, но едното е повече административно понятие район, докато другото произхожда повече от понятието за система. Тоест, една жилищна структура като някаква система, която трябва да изпълни определените си предназначения. Но трябва да имаме предвид едно, сега искам да обърна внимание, че когато говорим за тези неща, в крайна сметка жилищните, тъй наречени комплекси, са предимно места за обитаване. Сега само ще вметна три реплики, защото има една статия, който иска би могъл да я прочете, за да добие малко повече ориентация в един сайт, може после да ви го кажа. Значи има възможност да разглеждаме живеенето, цялото живеене в аспекта на пет основни функции. Обитаване, производство, потребление, отдих и комуникации. Това са така понятия доста отдавна разработвани в сферата на социалното мислене, но най-вече от края на 19 век. И това е така наречения структурен функционализъм, който е в теорията на социалното мислене, по-специално в социологията, много известен. Някои го критикуват, но това са вече отделни неща, не искам да навлизам в тези подробности. Но тази функция, обитаването, само това бих искал да вметна, което е важно да се разбере от гледна точка на нейната същност, защото всеки един обитава някъде. Т.е. нека различаваме живеенето като цялостна същност от обитаването като част от тази, от това живеене. Защото е много важно това. Обитаването обаче по смисъла на своята същност, сега ще го кажа малко социологически, но ще го обясня, е функция от неформален тип. Сега формалното и неформалното може би така, както казват, соло-соло са подразбира, но неформалите са известни. Нали? Тези, които се събират по някакво любопитство, рибари, играчи на карти в махлата, футбол, спорт, каквото щете. Неформалните отношения обаче винаги, сега малко говоря така, но за да разберем за какво става дума и което тя обръщала внимание, са винаги вербални, т.е. те са, не са писмени отношения. И в системата на тази функция обитаване, отношенията са винаги устни. И аз затова на шега, поне съм даскал, нали, на студентите им казвам, ако ми покажете един домашен тефтер, в който са записани правилата за вътрешния живот, ма написани, викам, аз ще скоча от 11 етаж, защото сградата е на 12 етажа, ама не искам най-отгоре да скачам. Няма такова нещо. Ама вика, нали има договори за там, кой какво ще дели? Викам, това е съвсем друго нещо. Някои си правят договори, имотни договори, т.е. на кого се пада пиралнята, на кого автомобила, дрън-дрън, но това не е същността. Там отношенията и всеки от нас знае, са непрекъснато споразумителни. Непрекъснато хората се споразумяват. Кой ще отиде и свърли буклука? Кой ще отиде за хлябът? Кой ще направи това? Кой ще... И непрекъснато има и, разбира се, уточнявания, а най-често и разправи сега, кой да свърши дадено нещо. Тоест, те не са иерархични отношения. Няма началници и подчинени. Съседите помежду си също са в такива неиерархични отношения. Няма началници и подчинени. Няма как да има такова нещо. Ако съседът е по-силен, може да набие някой друг съсед, това е съвсем друго нещо. Той не му е началник. Ако е по-богат и има мерседес или се е подредил външната врата по-добре от другите, но това е съвсем друг аспект на взаимоотношенията. И това пронизва цялата тази обстоятелственост, наречена функция обитаване и всякакви дни места, особено от този порядък. Защото ако вземем тук центъра на града, където се намираме, тук доста се смесват публични с частни функции. Докато в една такава структура, която е и периферна, основното е обитаването. Другите неща са допълващи. Или както бихме се изразили по
научно му комплементарни, нали, комплементум на латински значи допълвам. Те са допълнителни. Училища, детски заведения, магазинчета. На времето, когато за първи път така преди 97-ма година се въздигна една потребност да се преосмисли концепцията, защото Меган каза, че главната улица, булевард Освобождение, остана незастроена и слава Богу, че не стана това. Обаче го нямаше вече инвеститорът, който беше държавата. След 90-та година и нямаше кой да инвестира такива големи строежи в тип сгради. Ако видите главната улица на Пловдив, във времето, когато тя се е изграждала, е бил на лице малкият инвеститор. Това е лице на парцела от 6, 8, 10, 12 метра. Единствено дед мага на времето долу след халите вляво беше сграда втъкната там и по-долу след това пък аптека Марица, където беше. Два абсолютно неприемливо за... унищожиха мащаба на улицата. Тоест, това е много важно. И за това хората, това, което виждаме, остъклявания, боядисвания, не знам какво, това е индивидуалното. Значи в едно такова място индивидуалността е доминантна. И за това няма защо да се учудваме. Защото той на всичкото отгоре е и собственик на това нещо. Например, на Запад, не знам доколко знаете, но основно това са жилищни асоциации, които стопанисват тези сгради. Тоест там такава собственост много рядко. Той, ако ще се купува такава собственост, той най-често прави къща. Да не говорим за едноетажна Америка, нали? За която е писано още 30-те години. Сега да не ставам много просторен, но исках само да вметна тези неща, върху които тя е акцентирала, наричайки своя подход антропологически. И понеже каза, че тук малко така се набляга на това нещо, обаче аз скоро четях една статия на една американка архитектка млада и каза, бе, тук в щатите на тази архитектурна антропология въобще не обръщат внимание. А сега аз, между другото, искам да кажа, че съм преподавал и преподавам от 85-та година, от 84-та вече повече от 30 години, кажи речи, урбанистична архитектурна социология и антропология. Сега антропото е малко, това е малко, за да разберем за какво става дума. Защото тук се смесват нещата, но антропологът гледа повече върху културната дистинкция, т.е. различието. Докато социологът гледа повече върху общото. И то е нормално. По природа всеки човек е различен от другия. Това са тактилните знаци. Докато социалното мислене е обратно. То гледа да уеднакви нещата. Тоест в едното имаме уникалност, а в другото универсалност. И сега каква е грешката в тези комплекси изначално? Че фактически върху едно универсално нещо трябва да вмъкнем и ни уникални тела. Или по-точно обратното бих казал. На уникалността нахлупваме един кофраж универсализиран. И това е по целия свят. То не е само тук. Ние не сме тръгнали първи да правим тия панелни сгради, нито комплекси. То дойде от Запада и както понякога казвам на шега, всичко започва от Франция, минава през Германия и завършва катастрофално в Русия. Социалните идеи имам предвид от поне доста години или векове. Ще спра до тук, за да може всички, които имат така усещането за нещата, да имат възможност да кажат нещо. Съжалявам, че изключително много ви благодаря, защото този път вие наистина направихте онази връзка, която за нас е най-важната, да я препратим към социолозите и към антрополозите, защото вие поставихте, ако някой от архитектите иска да каже нещо още, но за изграждането на комплекс Тракия и така нататък,
може да се вместите в нашия разговор с най-голямо удоволствие. Но за мене и в контекста на това, което Меган сподели, е изключително важно какво мислят социолозите, антрополозите по принцип за един живот в панелка, за един живот в един комплекс, изграден по този начин в едно ново пространство, и един комплекс, който е свързан с един утопичен начин на живеене. И много бих желала да се включите. Аз не знам. Ти пускай фона. Пускай фона, за да има място за размисъл. Благодаря. Всъщност, аз подобно на Меган, преди колко повече 10 години, също се срещнах с Тракия. И всъщност аз открих Тракия, защото търсех града на социализма в Пловдив и намерих града на социализма там. Само че това, което мен ми интересуваше, не беше панелката, а как тази панелка се трансформира. И защо около някои блокове имаше градинки, които имаха своите беседки, имаха своите кладенци, а около други блокове си стояха поляните, заедно с тревите, така както са избояли години наред. С други думи казано, аз се интересувах от социалния експеримент, който се трансформира, който е създаден 70-те години, както стана дума, и се трансформира през 90-те години, тогава, когато правих така най-интензивните си теренни наблюдения. Също така бях очарована от... Очарована в кавички, разбира се, смисъл с цялата условност, че аз имах изследователски поглед, а нямах тези предразсъдъци или нямах тези стереотипи на пловдивчаните към този тип жилищен квартал, защото в панелките за мен беше интересно да открия вписването на личните биографии и личните траектории на хората. Значи, начина по който социалистическият човек, заселен там, който по някакви критерии е бил избран да има правото да обитава този апартамент, това да бъде неговата единствена частна собственост в един момент, т.е. той да закупи този апартамент, нещо за което стана дума, за да може да си го ремонтира, да си го остъклява, да си го санира по-късно, нали, в един по-късен етап. Така този социалистически човек и включително чрез пространствените трансформации, през които минава пътя му в града, трансформира своя живот тогава, когато трябва да се промени ситуацията от обществото на социализма в обществото на след социализма, което все още не сме дефинирали какво е. Така че всичко, което го има като пластове в Тракия, беше много интересно да бъде там, където е възможно да бъде разпластено. Нали, както четях Пловдив, така четях и Тракия като един палимпсест, т.е. нещо, което е ценно като материал. За мен това е града, това е архитектурата, това е материалната среда. Защото, ако си спомняте, древните текстове са писани върху агнешка кожа и всъщност самия материал е важен. И когато се смени империята, когато се смени новата власт, това, което е написано от предишната, се изтрива и върху същата агнешка кожа се пише нещо друго. Така че това, което археолозите правят или това, което изследователите правят, е да възстановят предишния текст, който е под следващия официален, по следите, които са оставени върху тази агнешка кожа. Така че Тракия, макар и с 30 и няколко годишна история, нали, което на пръв поглед изглежда, че това е аисторичен град, всъщност има своите следи. Палимпсестът е написан, продължава да се пише, да се затрупват едни слове, да се слагат нови. Метафорично казано, това можем да го видим по
всичките тези пъстроти, които се появяват по стените на блоковете, т.е. начина на изразяване на виждането за цветове, начина на изразяване на виждането на това, кое е моето пространство и как аз ще го оградя от другите, като си сложа решетка на балкона или по някакъв друг начин, или ще си нарисувам байряка на стената на апартамента на 8-ния етаж. Така че, четейки този палимпсест, ние можем да направим диагноза на съвременното състояние на това, което сме. Така че има много за четене, защото правенето на палимпсеста е безспирно, продължава и в момента. От друга страна, този тип живеене е един от начините на живот в България и не само в България всъщност. Тези трансформации до голяма степен могат да се видят и в доста други места, където има подобни социални експерименти, разбира се, с техните локални измерения. Другото, което може би е по-различно в Тракия, така от гледна точка на, да речем, жилищните комплекси в София, които са съизмерими като големина с този, е наистина локализирането. Това, че мястото се превръща в родно място и това родно място, вече аз съм съгласна, че има трето поколение. Децата на Тракия и внуците на децата на Тракия даже вече обитават същите тези пространства, така че това създава точно такъв тип начин на живеене. Това от една страна, това е от гледна точка на всекидневните практики. От друга страна можем да разчетем същия този градски палимпсест през различните ритуали. Значи от създаването на памет по времето на социализма, да речем с дейностите на Отечествения фронт, които трябва да създадат тези социални връзки, които липсват, защото когато настаните непознати хора в някакви такива тесни пространства, тези хора трябва да започнат да живеят безконфликтно. Тези хора трябва да се научат да живеят като градски жители, нали, което също е дълъг процес и е струвал доста усилия. И това става чрез създаването на празничност, нещо, което макар и така до голяма степен бутафорно се е случвало по времето на социализма. През 90-те години махалото отива точно в другата посока, т.е. нищо не се прави, нищо общо не се случва. И вече след 2000-та година, наистина, стъпка по стъпка, започват да се търсят точно тези форми на изразяване на локално. Чрез някои културни дейности, 99-та година имаше там някакви сцени от всичките събития, които съпътстваха статута на Пловдив като съпътстваща столица на културата в Европа. Тракия се здоби със своите мемориални места, защото тогава, когато, нали, границата между детската възраст и зрелостта за селището е тогава, когато има нужда от гробище, а пък в случая с Тракия, тогава, когато се появява и първия паметник. Така че първия паметник се появи 90-те години и той е точно мемориален за, така, в памет на Никола Петковистките. За да се появи 2006 година и паметника на Хан Крум с така цялото идеологическо конструиране около него, но това е друга история, само ще го спомена. Така че това е едното, от гледна точка на символното обживяване на пространството. Появи се емблемата на Тракия, между другото, така доколкото мои колеги, моят колега, да кажа, Стоян Антонов, който се занимава с гербовете и флаговете, ми каза, че само два жилищни района в България имат, освен Тракия, имат своя емблема и своя знаме. Така че това се случи през 2006-та и Тракия се здоби с такива. Когато се празнуваше 30-тият рожден ден, т.е. отново опит да се създаде такава локална идентичност. И завръщането на религиозното, както аз го наричам, защото това е другото
нещо, което всъщност другото идеологическо конструиране на, на квартала, който, което би могло да създаде и социални връзки. Значи това липсва. Е липсвало дълги години, то няма как и да се случи, тъй като споменахме вече какъв е проектът. Така че първо навлезнаха така наречените секти, като най-мобилни. Те използваха същите тези апартаменти за служби. Появиха се малките параклишчета, по-големите храмове. Тоест, тази гледна точка, нали, детската възраст премина, младежката възраст премина и общо взето Тракия се превърна в хетерогенно пространство, където можеш да останеш дълго време без да имаш нужда да стигнеш до центъра на града, където са повечето културни институции. И това е интересно, защото пък има хора, които поред причини или вече са пенсионирани, или са трайно безработни, или са в тези междинни фази на липсваща социална мобилност, които остават в своят апартамент и обитават тези пространства заедно с всички свои съседи. Така че трябва да се интересуваме, ако искаме да разберем. Разбира се, тук има всякакви други паралелни истории на отношението ни и другите, за другостта, за различието, за етничните групи, които съжителстват по различни... Има различни версии на съжителство на тези групи, селото в града, вътрешно така, националната мобилност, т.е. срещата на мигранти от различни части на България и вече и многото чужденци, които избират Тракия да се подслонят, така че тепърво предстои да наблюдаваме обществото, дори през терасата на апартамента в блок номер 9 ли беше или в... на Меган. Страхотно благодаря на Милена, защото тя отново много задълбочено и много внимателно като анализ ни напомни, че всичко това, което ние правим е за да, освен да разберем града, в който живеем, обществото, с което сме заобиколени, е и да разберем самите себе си. Тоест, много ми се иска чрез всичко това, което ние правим, чрез беседка за града, тази беседка за града да стане и беседка за самите нас. Защото ние сме, нека да ни крием, един възел от различни мнения, противоречия, комплекси, който от време на време се търкаля, става огромна лавина. Понякога път се опитваме да се спрем и да се огледаме и да го намалим малко като размери, т.е. да поступим ледовете около себе си. И за това ми е много важно, че всичките тези неща, които беха казани тази вечер и от Меган, и от архитект Веселин Дончев, и от Миглена, ни карат да гледаме по адекватно на града като социално место и като човешко место. Аз бих желала да чуя и други хора, млади антрополози, или който има нещо, видни тракийци, като които живеят там, да споделят. Да. Здравейте, казвам се Снежа Цонева и съм от така наречените стари плавевчани. И искам да споделя своите чувства. Здравейте. Своите чувства на човек, който всъщност е бил на 14-15 години, когато този комплекс се строеше. Моят брат, който е 8 години по-голям от мене, имаше апартамент в Тракия. Така че като дете аз съм посещавала често брат ми и неговото семейство. И моя прочит на прекрасното представяне на Меги е емоционален. Няма нищо общо с научни изследвания. Споделям чувствата си на просто човек, израснал в, точно в това време, а и наблюдавал вече процесите на промените в Пловдив през последните години. Наблюдавах нейното
нейния перформанс с много смесени чувства. На моменти виждах в себе си точно малко този тип, нали знаете типът пловдивчанин от центъра, който за него Тракия е, както и тя спомена, на километри далече, това е някакво село едва ли не в града. От друга страна си мислех през цялото време за... Аз израснах с доста неприятни спомени от времето на социализма и за мене Тракия всъщност е емблемата на социализма като обществен ред. За мен е еднообразието на, макар извинения към архитекти, които са се старали очевидно да създадат разнообразие в формите, които те са създали. За мен в Тракия всичко изглеждаше еднакво. Мислих си от друга страна, че всеки шум, който, за който и Меги до сега се чува, е всъщност агресия срещу личното ти пространство. Възрастните коментарите на възрастните хора седнали пред вратата, за разлика от Меги, аз като тинейджер ги възприемах от ужасно негативно, като хора, които се бъркат в живота ми от това как аз се обличам или какво съм направила. И така, значи, на времето на социализма бих казала, че чувствата ми са били изключително отрицателни към този квартал. Дълго време съм живеела и в чужбина. Връщайки се, видях и разрухата на 90-те години, за която вие споменахте. Този отпор, който всеки даваше очевидно на еднаквостта, тогава започна да се ражда според мене и желанието все пак да индивидуализираш това място, което обитаваш. Всичко, за което вие всички казахте, е толкова сложно, защото по времето на социализма стремежът е да си покажеш своята индивидуалност, беше толкова лимитирана, защото ако влезеш в колко апартамента ще видиш едни и същи секции, нали? Едни и същи библиотеки, едни и същи мебели от времето на 70-те и 80-те години, които са запазени. И въпреки тази рестрикция, хората опитваха, значи индивидуалността и стремежите към свобода и различия ти не можеш да го заглушиш. Колкото и то да е да е лимитирано в определен период. Сега виждаме такава свобода, нали, на тази индивидуалност, че тя вече явно идва новото време, в което тази пък свобода трябва по някакъв начин да бъде регулирана. Вие споменахте, че няма тези неформалните отношения, но от друга страна те пък вече се формализират с закона за етажната собственост, в която очевидно решенията за промени, поне на общите части, се взимат с някакво мнозинство. И има стремеж отново за създаване на един вид на комюнити, на някаква общност, която обаче е регулирана спрямо желанията на поне по-голяма част от живеещите в блока. И тези процеси очевидно са толкова интересни и толкова динамични. Ами, мисля пък от друга страна за това как действа върху психологията, върху психиката на човека, това непрекъснато съжителство с много различни хора, в които трябва да се избягват конфликтите, с които трябва да си в съседски добри отношения. Наистина Тракия е изключително обект за анализи на хората, които се интересуват тия неща. Чуда се обаче, вие архитектите, как си представяте бъдещето на тези панелки в едно, един по-далечен план? Това ми си мислех през цялото време. Ще могат ли да издържат на времето? Физически, естетически. Как имате ли някаква визия за архитектите, за бъдещето на тези панелки? Ще дойде ли момент, в който може да бъдат събарени? Мислите ли? Това е проблем на инженерите, разбира се. Всички сгради, това още от витрувио време, се нуждаят от грижа, както всеки организъм. Общата оценка, че тази индустриална дейност или
тези индустриални сгради са едни от най-здраво измислените, защото всяка стена, даже и при лошо изпълнение, е толкова осигурена. Инженерите, конструктори се осигуряват 16 пъти спрямо така нормативната страна на тяхната дейност. Та, общо взето, онази надежда и онази теза, това е, разбира се, лично мнение, че ще дойде масовото унищожение на панелките, това не е в тяхната същина. А панелката, това, което каза и колегата, не е измислена тук. Тя не е измислена и от социализма. Тя спаси нашата страна от... или донесе на нашата страна едно по-нормално обитаване на градско живеене, защото 72% от населението на България беше селско, когато тръгнаха първите колективни жилища. А градска цивилизацията на нашето време е градска цивилизация, така че съвместното живеене в тези термитници и блокове не е наш проблем, не е открит, не е израснал тук. И слушах там някакъв много известен скоро човек, който каза, че защо ние не сме направили тази държава, защо не е направила транспорт да осигури хората да си живеят в село и да си работят в града и да няма нужда да се строи. Просто защото на село живеят богатите хора. Защото за да живееш на село и да си постигнал да получиш всичко, което ти дава или което искаш да имаш от съвременния живот, просто не е по възможностите на онези, колко вече, 90% от населението. Така че това е сегашната ни цивилизация. Едноетажната Америка е друго нещо. За Европа това са и те са измислени, пак това, което той каза много острубно, тръгнал от Франция, минал през Германия. Не сме го ни провалили, а това, че се чуват, това, че са недостатъчно изолирани, това пак на нас не го приписват, но общо взето нивото на стандартите. Всичките панелки в Европа са правени по един почти еднакъв стандарт. Тогава са били такива нормативите. Поправими са нещата с пари, с възможности. Пак германците имаха още преди 20 години за всяка сграда, във всеки техен комплекс анализ какво и трябва за инсталации, за ефективност и за всичко останало. Та не са безнадежни панелките и най-много искам да кажа колко е хубаво, че има беседка, защото беседката е място за разговор приятелски, а не е друго. Благодаря. Аз също много благодаря. Искате да, господин Димчев? Аз също благодаря за това, че беседката е място за разговор и да в панелките да живеем индивидуално в това, което ни се случва, детно карват в кълъп отвън. Въпросът беше зададен и е въпросът с голяма сложност. Аз като даскал и като лектор непрекъснато съм повтарял, но за съжаление моите колеги и от университета още не искат да разберат теоретическия проблем. Това не е просто дайте да говорим сега, че има някаква теория. Само с две думи искам да кажа, аз го подсказах. Теорията аз я разбирам като закономерност. Какво правят на Запад сега? С две думи. Значи всичко това, което, понеже там жилищата са общински, а не са на индивидите, почва да събарят всичко. Последната 25-етажна сграда я събориха в Англия, след малко ще се сета. Както и да е. Но какво правят? Събарят е... Сега пак ще кажа защо е сложно. Защото често пъти този аспект на индивидуалното почва да се обсебва от социума. И там е грешката. Това е теоретически проблем. Значи на Запад не само от войната и след войната, но и те предприеха тези действия на тези типови обитавани апартамент, защото има две форми. Или къща, или апартамент. Няма трета форма. Но сега те какво правят? Понеже вече като общинска собственост хората не искат да се стават. Ги изоставят, тя Меган показа в Сент-Луис това разрушаване, което се случи на един от най-известните архитекти, Ямасаки, нали? Лауреат, не е какъв да е световен архитект. Няма значение. Това, че си световен,
тук грешката е неизбежна. Трябва да го разбереш защо. И аз пак казвам, ако не разбереш на една частна функция, не трябва да се предават публични характеристики, винаги ще се бърка. Откритите пространства, на кого са? На общината. Ами само най-богатите държави биха могли, ама те не го правят. Защото тази структура и проблеми. Освен това, хората имат и на усещане около сградата за един ареал, така да се каже, за една аура на собственост, ама тя не е тяхна. В един момент, така както си посадил домати, ще дойде някой да ги изкупни, защото че кай нямаш право да садиш домати. Това място е общинско. Вижте какъв е парадоксът. Тоест, това място е място на всеки един гражданин на града. Няма значение дали е Пловдив или еди какво си. То е публично място. А се обитава от едни хора. Сега кой ще отиде в Тракия да претендира за някой? Обаче по същество, по нормативност, то е публична собственост. И от тук започват грешките теоретическите. Когато са се разработвали тези концепции, въобще не се е мислило за това, че може да дойде този момент или онзи момент. Ама то не е до социализъм и до капитализъм. И аз непрекъсно се занимавам само с това да изследвам отгоре какво става. Всички западноевропейски градове сега са развили едни тъй наречени сапоурби и само къщи. Защо? А сега върви много модно да се говори за тъй нареченият сапоурби, по-точно, кажи го, нали, разливането на... Да, ма не точно, ми има една друга дума. Преградия. Не, преградия, тя го знаем и съседа след малко. И започват да говорят хора тук, които не го разбират. Той е понятие за разливане. Нали? Градът се бил разливал. Моля? Като са били Тенград? Има специален термин. Като град или град, Абе, ще се сета след малко, сега че думата ми... И не мога да... Викам, добре, ама американците също критикуват този модел на тия сапурби, защото те са огромни. И викам, добре, ако... Мъча се да обясня защо. Викам, идиоти ли са американците, че искат да живеят в къща? Защо това е право на индивида, разбирате ли? Може да изглежда разхитително. Те нямат проблем за земята. Това не ги бърка. А руснаците имат още повече земя, но са в панелки. Така че не е проблема до това. Въпросът е за нещо друго. Това е теория. Изглежда като че ли, че няма никаква теория. Не е вярно. Значи и поне се занимавам с това да го изследвам и да го преподавам. На Запад също не го разбират. Аз съм слушал маса лектори, когато им задам въпросът и те мълчат. Дойде преди няколко години една социоложка от Франция да говори за 30 години социална жилищна политика във Франция. И говори, показва най-накрая, няма да ви казвам, че за едни, които не трябваше да им се осигурят социални жилища, са ги развеждали 2 години из съседните държави. И най-накрая харесали някакъв модел, какво се оказва? След време, една част от тази структура, която е за 10 000 души, 5 000 са в апартаменти, другите са в къщи. В апартаменти всичко е както тук. Железа, решетки и изоставено. Останали са само тия в къщите. И някакви пенсионери, които няма къде да отидат. И най-накрая тя показва една къщичка циганска с едно синьо прожорце и с едно коти. Това бил моделът. Но викам, за какво ми говориш тогава за жилищна социална политика? След като ми покажеш накрая една къща, че това е модел. Аз го знам. Тя не го и разбра. Както и да е. Искам да кажа, че този проблем изглежда тежко решим насякъде. Но там, където държавата наистина не се е намесила брутално, защото това е бруталност, това е отнемане на индивидуалността, разбирате ли? Всъщност социализма какво направи? Той блокира индивидуалността, не и разреши да се проявява и фактически американците сега гледат на Европа като на една социалистическа структура. Не на нас, въобще на Западна Европа.
друго е, че в тяхната конституция на първо място е индивидата, не личността. Значи има, пак искам пък и тук да вметна нещо. Личност е публичният индивид, неговата социална роля. Това има значение, всяка дума има значение, както и общност, както вие казахте, нали, community. Вие казахте това, което да, абсолютно. Не, вижте, аз мога да го разказвам по същия начин. По-добре, аз съм мъчен да подскажа някои неща. Те не са такива измишлени теоретически. Това са същностите. Но се вършат грешки на големи равнища, разбирате ли? Само с две думи. Когато почнаха след 90-та година тук някои преустройства, се създаде Министерство на регионалното развитие и жилищната политика. Викам, каква жилищна политика? След като държавата изобщо вече абдикира. Доскоро банките не даваха никакви кредити за жилища до преди 5-6 години. Или 7-8. За каква жилищна политика? 95% от собствеността е индивидуална. Много малко са хората с, да речем, които притежават една сграда цяла, примерно 50 апартамента. Той гледа да я разпродаде, докато в Америка също има такива собственици и те са частни, но да не влизам в тази тема. Същото и в Западна Европа. Преди всичко, тези неща са собственост на асоциации. Те са в много рядка степен. Вие там ли сте били? Да. Ми Германия, какво направиха Източна Германия? Дадаха 1 билион евро за реконструкция и въпреки всичко хората ги напускат. Подредено всичко и отвътре и отвън. Защото архитектурата очевидно е много тясно свързана с социума в смисъл на и тя показва или тя е тясно свързана с крайния. Ама то е нормално, бе. Пак говорим и за индивид. Както вие казвате във Великобритания, аз знам, че почти всички високи сгради са всъщност апартаментите на общински жилища, да. На имигранти. Да, но защо тя не може да види там такова разнообразие? Именно защото те не са собственост на хората, които ги обитават. И общината се грижи безразлично, именно безлично се грижи за тях, а собственика иска да покаже себе си. Ние отново стигнахме до основният проблем, който поставихме за Тракия. Утопията социалистическата на развитие социализъм. Едно общество, което трябваше да бъде изградено на едно равенство. Аз все пак имам много ясна визия за, защото 70-те години, когато се започна да се изгражда Тракия, вече бех студентка и трябва да ви кажа, че най-голямата трагедия на Тракия беше, че наред с хората, които отиваха там и където им беше светло в едно жилище, защото мечтата на много хора беше да имат панелки. Там имаше хора, които беха тук моите кумши отсреща на улицата, на които къщите им беха разрушени и беха закарани в Тракия да живеят. Тоест те напуснаха своят бит, своята традиция, своите семейства, своят начин на живот. Може би ние тук в старите къщи нямахме удобството на секцията и на на банята с бойлер, защото ходихме на градска баня, но напуснаха собствения си начин на живот. И Тракия, както всички комплекси, които се изградиха в България, поставиха основният социален проблем за утопичната идея да се изгради едно ново общество от едни хора, които са преди всичко селско население, принудително и откъснати от корена си, и едно друго общество, което също е откъснато от корена.
т.е. ничия земя. Една ничия земя, но, пак го повтарям, за чест на архитектите, с едни много добри архитектурни проекти, с една много добра инфраструктура. Наистина един утопичен град, като инфраструктура, като замисъл, като пространства, като по някакъв начин логично мислене и нелогично като сбор от хора, които са там. Сега тези хора, както и Миглена каза, вече живеят там и вече това е техният начин на живот. Тоест, като всяко нещо, което отиваш ново, след това се превръща в твоето место. И ти започваш да го обичаш. И по някакъв начин ставаш част от него. Просто времето те превръща в жител на дадено пространство. И аз пак много ви благодаря, съжалявам. И ако имате още въпроси към Меги, към Меган, към Миглена, към архитектите, задавайте ги. Много благодаря на всички, които са тая вечер, защото е много важно това. И колко са комуналките осела? Именно. Меги, не знам дали имате такава статистика, защото тя е изключително интересна. Аз мисля, че младсинството са страдащи. Другите са си рахат. Не, просто другите не са имали друг бит, освен това. Да, значи са си рахат. Еми, да. Но всички свикват. Както е казал живота, да ни го повтаряме. Да всичко свикваме. Да, Меган, заповядай да отговориш. Моя? Да. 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 Значи, и аз съм правила това с искане. Блок 9 е в началото. Блок 9 е в А9, където всичко беше свършено. Да, първата и има конференция, архитектурна международна конференция точно на тази темата на А9. И заради това, моите съседите винаги каза, ти знаеш ли, ние никога бяхме прикал. Защото те бяха от началото и всичко беше свършено при тях. И има промени и има много оригиналните хора. Моите бабите и дядоти са там и те говори много за тяните спомни от как те купи тези апартаменти и също как тези апартаменти бяха дадени на тях. Защото заради ние сме от началото. Има тези хора, които работи към някакъв час на партията или те бяха давни тези апартаменти и те може да брой, каза аз искам на третия етаж и така нататък. Но промените, не знам, има тези обикновени, където има тези бизнеси и така нататък и има часове, които са саниране, което това е цялата тема, която не знам ако искаме да започваме. Но това е част на моите следване, също да разбира отношение на хората на промените. Да. Здравейте, аз съм Дани, аз съм съседка на Меган, живеем през няколко блока и... Ох, добре, хайде отпред. Да, така с Меган сме съседки и всъщност през последните 3-4 месеца почти няма ден, в който да не излизаме и да обикаляме из Тракия. Много често като българка чувам коментарите как Меган харесва Тракия просто защото е американка и за нея всичко е интересно и ново. Мога да ви убедя, че не е така. В нашите разговори тя много... чисто архитектурно обосновава своите твърдения и всъщност ние от самото начало се караме, тъй като аз като човек, който е израснал в Тракия, имам доста предразсъдъци към квартала. Да речем в момента 80% от тях ги няма благодарение на Меган. И както казах, просто защото тя много добре се обосновава какво и харесва и какво не.
като най-основната ни тема, за която спорим, е, че, както и Катрин каза, как вече до известна степен жителите на Тракия всъщност това място го имат за нещо много лично свое. Даже има такава шега, че може, ако искат скоро и автономност да обявят. Те не изпитват нужда много често да излизат към центъра, тъй като имат насякъде около себе си удобни места, като кина, като паркове, като театри. И това беше едно от първите ми питания към Меган, как всъщност, ако живееш в Тракия, и не излизаш толкова често към центъра на града, как всъщност разбираш, че си в Пловдив, а не си в някой друг град, тъй като Тракия малко или много прилича на още 10 панелни квартала в България. И тук вече Меган се включи с нейната теория, как всъщност няма значение материалите, с които разполагаш, начина по който ти индивидуализираш мястото, което живееш и как ти го превръщаш в нещо много по-различно. Така че да, накратко това исках да... Да, така че... Да, взимаш нещо и ти го правиш, но това е да. Радвам се, че толкова много хора дойдоха. Меган много се вълнуваше, репетираше презентацията по 4-5 пъти и винаги много се притеснява да не засяга някой със своите коментари. Както виждаш, не е така. Всичко много харесва. Меган, те ще ти ги стигнат паметник, не защото няма да се отгори, да ти стигнат паметник, но без шафе може да Виж, аз искам само да, да, искам само да кажа моята рол в това, да бъде ясно моята разбиране роля, благодаря. И да кажа, че аз като архитект чувствам, че нашия професия няма тази връзката за какво се случва след архитектора. Те правят снимките и ние избягваме. И това е край. И ние никога нямаме идея за какво се случва с наши идеята за какво разживее. И това не е точно как е, защото нас на архитектите на Тракия се върнат към 98 година. Но искам да кажа, че идеята е, че да разбира тази връзката между процесите, да разбира, че архитектура, която ние винаги сложиме тук, е... Искам да бъде на шестото ниво за как хората живеете. И ако има някаква връзка между тях, можем да работим заедно към по-хубав начин в бъдещето. За идеята на дизайн и проектиране и шестото на идеята на живеене. И както ни обитаваме. Боже, не знам, що аз още не мах. Да, обитаваме тези пространства. Да, и да, най-накрая малко е различно, че аз съм тук в чужда държава, в чужда ситуация на квартира, всичко за мен е чужда. Но това е точно защото може да бъде интересно и да бъде отвън. И да не аз имам нещо да кажа за това. Добре, благодаря. Аз страхотно благодаря за този много човешки разговор, който се получи. За това, че можем да говорим за нещата отвътре и за това, че може да чувстваме града и себе си адекватно, без да се напъваме, без да се притесняваме, без да се героизираме. И най-важното, без да надаваме много, много, много истории, за да бъдем значими. Пловдив е значим. Аз също винаги съм си задавала въпроса, може ли това, което вие попитахте, може ли без Тракия сега, ако не си, може ли да бъде Пловдив? Пловдивско е начина, по който се обитава. Ей, това е. Пловдивското е начина на обитаване. Иначе всичко може да бъде където си щете. Където си щете, може да бъде по света. Но там има нещо, един малък знак, едно нещо, което ти елементарно, което ти подсказва, че ти си тук, на това място и не можеш да го прескочиш. Тракия си е наша. Благодаря ти много, Меган. Благодаря на всички. Дам само да кажа няколко реплики, защото те бяха много особени. Когато запитах Меган
как е решила да избере точно Тракия, и без, разбира се, да знае нищо за нас, но тя каза, аз гледах от сателита и това ми се видя много органично, казва, и ми хареса, за разлика, вика, от другите комплекси. Което беше така, да, един комплимент към архитектите, за което и благодариме, аз го казвам от името на всички, които са участвали в това събитие, за да се случи. И още един път и пожелаваме да си довърши успешно всичките изследвания и да ги представя все така артистично. Отново благодаря на всички. Меган е ваша.